намери очертан там вратата, този път Петков ще центрира. Тази новица може да дърне! Може няма да се бави. Близката града и това е първи гол за България. Резервата Владимир Николов успява да се разпише. Много добро центриране и на Петков на близката града. Един на едно за България. Първи гол. Един на един, прощавайте, разбира се. Първи гол за България в тези европейски квалификации. Прекрасно начало на второто полувреме. Успяхме.